Поискахте клип как работят паркинг скобите от Autokraси. Много лесно работят, имате дистанционно и двете парко скоби идват дистанционно, 2 броя в комплекта. Натискате копчето и паркинг скобата пада и паркирате вашият автомобил. Когато искате да излезете от вашето паркомясто, натискате скобата и паркинг скобата се вдига с натискането на един бутон. Така действа и другото. Натискате, сваля се паркинг скобата, натискате, паркинг скобата се вдига. Тези два модела електрически паркинг скоби работят така, а тази е с катинар, който отключвате и заключвате. Ето какво се случва, когато някой удари вашата паркинг скоба. Паркинг скобата пищи и се връща в работна позиция, както и този модел. И се връща в работна позиция. Ако случайно стане така, че се задържи дълго време натисната, паркинг скобата след няколко секунди прави повторен и потретен опит да се вдигне. Може да ги намерите в нашия уебсайт autokras.bg или на място в магазинът ни в град Плян ЖК Сторгозия. Успех!